Сега, през изминалите месеци, всяка седмица в студио FBet Лига давахме награди на двама късметли от вас, познали отговора на въпроса в нашата игра. А само преди седмица, с последния кръг от есения полусезон в FBet Лига, изтеглихме и късметлията, който си спечели нашата голяма награда, 55-инчов смарт телевизор. Той се казва Петю Петров и е от Стара Загора. И преди дни дойде в студиото на Диема Спорта, за да си получи наградата. Велислава Миланова влезе в ролята на нашето коледно джудже или на Снежанка, която му я връчи. Как реагира и какво сподели щастливият печеливш за подранилия си коледен подарък? Вижте. При нас е големият победител в нашата игра, човекът, който спечели 55-инчовият смарт телевизор сред края на първия полусезон от първенството. Петю Петров, изключително ми е приятно. Здравейте! Здравейте! Колко често играете в нашата игра? Успявате ли да отговорите на всички наши въпроси? Редовно участвам. За верен отговор не знам. Да кажем първо от кой град сте и на кой отбор сте фен и искахте ли фланелка или конкретно играхте за този телевизор? От град Стара Загора съм. Фен съм на Само Левски. По принцип, редовно играя съм се надявал за фанелка. Но така се случи, че ме споходи най-големия късмет, за което ви благодаря страшно много. Успяхте ли да гледате студиото, в което ви изтеглихме като победител или разбрахте в последствие? Не, гледах матча до края и интервютата и след това прекъснах. И не можах да видя, че сте изтеглили този мен. Изненадахте ли се? Зарадвахте ли се? Каква беше реакцията? Да, много. Когато ми се обади Гено Даскалов, аз не повярвах. Мислех, че някаква шега. Какво ще си гледате сега на този телевизор от тук нататък? Абсолютно всичко, най-вече мачовете, защото той е прекрасен телевизора, като големина, така че основно мачовете на любимия отбор. Ще имате ли място вкъщи, защото наистина е доста за по-голями, за 65 инча има място, така че ще продължавам да играя в вашата игра. Точно това щях да попитам. Какво ще кажете на нашите зрители, които все още не са се включили или които са се включили, но пък не са били изтеглени към момента? Пожелавам им да бъдат по-активни, да не губят кураж, да имат моя късмет, но преди всичко им желая здраве с наближаващите празници коледни. Най-вече здраве, на второ място късмета. И на вас също пожелавам професионални успехи през новата година. Благодаря ви страшно много. Много ме развълнувахте и изненадахте. Благодарим ви и ние за пожеланията. И последно да ви попитам, какво бихте казали на зрителите, които не са се включили, но искат? Трудни ли са въпросите, лесни ли са, пък и като един съвет към нашия екип, в каква насока да продължим ние? Има доста затрудняващи въпроси, но то там е тръпката. То не е така да е масово, всеки да може да го познае. Наистина искат се знания. И за мен това е интересното и ги насърчавам да се пробват, да се опитат, който има знания. Успяхте ли да научите нещо от нашите въпроси? Информация, която не знаехте към момента? Да, точно така, да. Тоест и ние сме си свършили работата професионално. Абсолютно. Още един път честито, със здраве да си ползвате този телевизор и продължавайте да играете в нашата игра. Благодаря ви, Само Левски. Уважаеми зрители, видяхте първия наш голям печеливш в нашата игра, който си спечели чисто нов 55-инчов смарт телевизор. Но вие продължавайте да участвате и в следващия пролетния дял на първенството, тъй като нашите награди продължават. Както знаете, във всеки кръг фланелка на вашия любим отбор и промокод за PlayDM Extra. А в края на сезона ще дадем още един такъв 55-инчов телевизор, на който ще можете да си гледате и предстоящото европейско първенство в нашите канали. Големият късметлия в нашата игра за есения полусезон. Ние вече зареждаме наградите и за пролетния дял от шампионата. Така се разделяме за днес, за тази седмица, а и за тази година. Домът на футбола ще продължи през февруари. Вече заредени с нови сили за нови футболни емоции. Посрещнете най-светлите празници в годината с вашите семейства. Бъдете здрави! Благодарим ви,